След като се убедя, че не съм оставил никъде стикер или каквото и да е подобно, което може да навреди на пускането на дрона и на камерата, преди да пуснем дрона, трябва да сложим перките. Както казах, всяка си има обозначение къде седи. Тази в случая е за задно ляво или предно дясно. Има си сиво рингче отгоре, което съответства на сивото рингче на мотора тук. Както и отзад, тук няма сиво рингче. Направено е за идиоти. Пропелерите се поставят в съответните слотове, където са им крачетата и чрез лек натиск и завъртане и пускане се поставят. След това пробваме. Този е окей. И след като поставя всички пропелери, се връщам обратно. Като сложих всички пропелери, дрона изглежда така, по този начин. Се вижда батерията, която ви казах, третата на брой. Чрез двете щипки отстрани се освобождава и изважда. Също има копче на нея, с което може да проверите заряда на батерията, а при слагане се щраква